влез в час. Спортувай с нас! Избери от стотиците ни предложения, които сме ти подготвили в новата ни онлайн брошура. Специална комбинирана оферта. Чифт спортни обувки плюс раница сега само за 109 лева. Комфортни ежедневни спортни обувки за момче или момиче сега само за 89,99. Очакваме те в магазини Спортдепо и онлайн на Спортдепо.бг.